Здравейте, приятели! Днес темата на фолклорна трапеза ще бъдат билките. България е благословена с голямо разнообразие от растения. Част от тези растения имат лечебен ефект върху различни заболявания от човешкото тяло. Това е добре да си напомняме преди да посегнем към поредните лекарства. В фолклорна трапеза сме говорили нееднократно за билките, но сега конкретния повод е Еньов ден. Тази специална дата... Този ден в празничния календар на българина е 24 юни. Празникът съвпада с лятното слънцестоене, затова и много от поверията и обичаите са свързани с слънцето и култа към него. Смята се, че на Еньов ден различни треви и билки имат най-голяма лечебна сила, особено на изгрев слънце. Затова е най-добре да се съберат рано сутрин преди изгрева на слънцето. Жените, които са баячки и магьосници, ходят сами и берат билки, с които после лекуват и правят магии. Набраните за зимата билки трябва да са 77,5 за всички болести и за онази незнайната болест, наричана още болест без име. Днес в фолклорна трапеза ще звучат много песни за имениците на Еньов ден – Еньо и Яна, както и много слънчеви песни, защото, както вече казах, 24 юни е деня на лятното равноденствие. И така, в началото на предаването обявих днешната тема, а именно билките. За да разгледаме темата възможно най-добре днес, участник в фолклорна трапеза е господин Косио Любенов. Той се занимава с билкарство и разговорът с него е наистина интересен и полезен за всички, които проявяват интерес към природните методи за лечение. Здравейте! Радвам се на тази среща с вас по случай предаването ни за Еньов ден. Ще ви помоля най-напред да се представите. Ами аз съм Косио Любенов, от Стара Загора съм. И съм отскоро в авантюрата с билките, но работим съвместно с един билкар, който над 22 години се занимава с билки. Какво ви накара да се занимавате с билки, с билкарство? Ами всъщност, контактувайки с този билкар и така, бидейки приятели, това ме привлече и видях, че България има голямо разнообразие от билки.
И всъщност аз търсих като енерготерапевт неща, които да допълват енерготерапията. Мисля, че чрез билките на чисто физическо ниво можем да повлияем, включително и с лечебна цел, на почти всички заболявания, независимо от стадия им. Казах, че в България има голямо разнообразие от билки. Има ли някаква статистика? По така мои данни, ние сме на четвърто място в Европа по растително разнообразие и на седмо място в света. А за миналата година България е най-големия износител на билки в света. Над 25 000 тона сме изнесли извън България. Грамотни ли са българите по отношение на билколечението? Какво е вашето усещане? Мисля, че голяма част от тях познават билките, особено по-възрастните. Така или иначе, ние в ежедневието си ползваме доста билки, като чаеве за ежедневна употреба. Някои от тях от малки деца още сме запознати чрез нашите баби и дядовци, които са ни лекували от всякакви проблеми. Все повече българина е по мене по природа така ученолюбив и търсещ човек, така че когато има някакъв проблем, той се търси разрешение. И за моя радост все повече хора се връщат към природата и към природната медицина. С какво си го обяснявате това? С това, че съвременната медицина в много от случаите се оказва непосилна. Плюс това, в много от случаите те тръгват по радикалния път на решение на нещата. Органът е заболял, отстраняваме органа. Ако трябва така да вървим, то трябва на парче да се разпарчосаме, защото всеки орган по някакъв начин до известна степен накърнен. Да. И много хора искат или пък така са неудовлетворени от резултати с медикаменти, виждат страничните ефекти и решават да ги спрат в един момент, защото вътрешното им усещане е, че това не ги води в посоката на тяхното желание. Такива хора ли идват при вас? Да, всякакви. Различни възрасти, с различни заболявания, с различни проблеми. Все повече ме радва, че има млади хора, които търсят профилактиката, което е важното, За ежедневна употреба продукти, за засилване на имунитета и така нататък. Като хранителни добавки към качествената храна, която ползваме всички. Така. Какъв вид вие предлагате билките? Ние се стараем първо да събираме билките щадящо. Сиреч така, че да има за всяка година и да има за всички.
Работим с малки количества, събираме ги с малък екип, с хора, които познават добре билките, един от които е магистър по ботаника и биология. И след това така ги сушим по щадящия начин, сиреч, за да може да остане полезното в тях максимално. И оттам в вариант на тинктури и мехлеми. Защо казват, че най-добре билките да се берат по еньов ден? Ами тогава е най-силна енергетиката, значи това е близо до започване на, нали, летния сезон. Тогава, така се каже, природата е в силата си и отдава най-много енергия в цветята, в билките всъщност. Но практически, нали, е непосилно, ако се занимаваме не да ги берем за лични цели, а вече ги разпространяваме, да наберем всичко на един ден, нали? Все пак всяка билка си с един вегетативен период по-различен. Има някои, които почват още в началото на март да цъфтят, да се разпъпват, нали? Примерно като пъпките на тополата или като ресите от лешника. Други април, май, юни, юли има до късна есен плодовете. Корените пък може и зимата, така че, нали, за един добре, на един ден, кои се берат? Ами тези, които са най-ароматните, нали, тези, които си отговарят на сезона, са така един набор от билки, които всъщност звереят и цъфтят, така се каже, края на юни, нали, точно за 24-ти. Това са кантариона, еньовче, нали, това, което е, нали, еньов ден. Има пелин, има много са, нали, сега да не изброявам. Често търсените билки? Ами най-често са за проблеми с ставите, артрити, дископатии, всякакви такива проблеми, износване, също за кръвоносна система, много често са за диабета, сега също почнаха да го търсят, защото така много се разпространи, за простатата при мъжете. Билки, които влияят на всички проблеми с кисти, мастопатии, така, миоми при жените, нали, такива образования.
други, които много се търсят за така нервно-психическо натоварване, стрес, депресии и всякакви такива неща. Съвременните болести. Точно така, да. Та, всичко, което казахте до тук, добивам усещането, че билкарството е доста сериозна наука, което ме води на мисълта, че не бива хората сами да се самолекуват. Как ще коментирате това? Ами все пак да, добре е да ползват съвети на хора, които са запознати и които с практиката са стигнали до много добри резултати, където са помогнали на стотици хиляди хора. Тези, така бих казал, общо известните билки могат да се пият профилактично. Сиреч за тях не е необходимо да ходим при билкар, да питаме за шипка, за тръмка. Не е ли важно и начина на приготвяне, дозиране? Обикновено всички тези, които разпространяват билки, така доста обстойно описват и съдържанието, говоря за фирми, които държат на името си, описва се вътре какво е съдържанието, даже и когато е смес, колко процента от коя билка, как да се използва, нали, най-добре. Ако има нещо, което всъщност не трябва да се предозира, винаги е записано да се съветва с лекар, нали, за състоянието, да се внимава, да не се предозира, ако билките са силни, си речи да не стигне до отрови и така нататък. И затова, нали, просто трябва да бъдем отговорни със себе си и да не предозираме билките, защото много често ние искаме бързо да си решим проблема, който влачим с години. А при билките това се получава с натрупване. Чувала съм, че да, при лечението с билки периода е по-продължителен. Ами минимум 3 месеца, даже бих казал и 6 месеца, за да стигне до някакъв добър резултат. А в зависимост от степента на заболяване, понякога билките могат да се пият из години. Така че... А може ли да се съчетава модерната медицина с билколечение? Може. И аз и нашия екип се стараем да работим с медици. И много често, ако има така нещо, което е спорно и така се каже, не сме сигурни, ами обръщаме се към специалисти в определената област и се съветваме с тях и всъщност да работим заедно, защото крайният резултат е здравето. А не е много важно по какъв начин е стигнат до крайния резултат и така се каже, на кого да припишем ползата от това. По-скоро е човека, който иска да се излекува, да види полза от това нещо и да е доволен от крайния резултат.
Казахте, че работите в екип. Имате ли смес от билки или някакъв продукт от билки, с който се гордеете, който може да наречете новаторство и ваш продукт? Всъщност, да, ние акцентирахме миналата пролет на 4 основни билки, които като качества и свойства са много така обстойни. Едното е пъпките от тополата, черната топола, които всъщност рано на пролет пчелите е едно от първата билка, която събират, за да правят базата на прополис. Заради ценните смоли и етерични масла в пъпката. Самата тя, билкаря, с който работим, Васил Дамянов, я отъждествява като, така се каже, живота в утробата на майката, защото, нали, пъпката, като се разпъква, от нея излиза живота. И, нали, рано на пролет, когато природата е най-силна, когато е презимува, тя дарява силата си. Другото е цвета на лешника, който е също уникален. Той може да се събира стадящо, защото така или иначе капи. Всъщност ние не нарушаваме по никакъв начин природния цикъл. Напротив, събираме когато малко преди да окапи, така да се каже. Много ценен е той за простата, и за бъбреци, и за стави, и за разширени вени. И така, много широк спектър на лечение. След това е водната леща. Едно речно водорасло, което ние събираме в региона около Стара Загора и което по качество и свойство е, бих казал, уникално. То надхвърля много, така да се каже, други такива водорасли, които вече имат извадени патенти за стимулиране на организма сам да се изгражда стволови клетки и така нататък. Може да се ползва и редовно като хранителна добавка, защото е много силни антиоксидантни свойства, антикандидози, антибактериални. Спектъра му на действие е уникален. Всеки път се учудваме как идват нови и нови хора с нещо, което още им е повлияло, примерно. И другото е дебелеца, скалната алпийска роза, което си е също от нашия регион. Тук вирее само на Балканите. Това е разновидност на алоэ вера, но като качество и свойство е 4-5 пъти по-добро от самото алоэ вера. Наше родно балканско и също е уникално. Те са 6 вида семейство дебелецови. Някои по-известни видове са бабино ушенце, дебела мара и, нали. Но бабите знаят, че от край време това е една много ценна билка. Благодаря ви много за това интервю. Надявам се да е било интересно и на зрителите, така както беше интересно на мен, и да сме били полезни. Ами аз благодаря за вниманието и това, което мога да изпратя като послание, българи, обичайте се България, защото тя е уникална.
Шестият европейски шампионат по фолклор Еврофолк предстои. Сурфаево вдъхновение и стремеж за качествено представяне, участници от всички краища на Стария континент ще радват публиката в едни от най-атрактивните български курортни селища. Несебър, Слънчев бряг, Бургас, Поморие, Свети Влас. Шампионатът ще се проведе от 3 до 13 юли 2014 година и участие в него ще вземат истински господари на сцената, майстори на танца и песента, виртуози на народните инструменти. Високите отличия, телевизионната слава и аплодисментите на публиката са за най-добрите. Оценките на колективите, явили се в конкурсната програма, ще послужат за класиране в световната ранглиста. Шестият европейски шампионат по фолклор Еврофолк се провежда под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Концертите ще се излъчват наживо по световната интернет телевизия TV Еврофолк. От тениов ден продължителността на деня започва да намалява. Това означава, че годината е клони към зимата вече. Сигурно сте чували народната приказка «Еню си наметнал кожуха да върви за сняг». Вярва се, че преди да тръгне към зимата, слънцето се окъпва в водоизточниците и прави водата лековита. Може би от тук идва и обичая ладуване, изпълняван от моми, за лечение и за гадаене. При зале слънце се вземат от чист сладък извор мълчана вода. Това е вода, налята при пълна тишина, за да не се погуби от човешки глас магическата й сила. Момите оставят китките си през нощта в мълчаната вода, а на сутринта гадаят по тях, кой ще е бъдещият им жених. Обичаят се изпълнява три пъти в годината – на Василев ден, което е връх Нова година, на Георгиов ден и на Ениов ден. Да оправим! Шина, хайде да оправим, че дойде тя гости! Играйте. Има ли някой дет се не е наричал син от вас? Я не съм се наричала. И аз съм се не наричала, и на мен е запор поче. Габи, запор поче, ви кажа как са вие китка. Средона са туря Еньов чино, от я Еньов ден. До него трендафилан, да сте бели кравенка до него. Сетне житния клас, да е плодородна година са. И гави ети китките, да мислите кого искате да вземете, та то да ви западне на късмейки. Ходите сега, зафатайте да ви ети китките, пък я ще ида да рюкна чича ви злата, да той да ви ги нарича, от нея много е бива за са работа. Айде, зафатайте. Кога побеиме сега? Развивай добро повива. Oh,
И туря син кунчок, от на моят са сини учили. И еша му туря порстен, да дано ми се сбъдне. От и екци си не вярвам, че ще зома нега, да дано порстенче къс назбере. Дано. Бъде пак сега да попееме. Събрали са червен кунчок, та да но ми се падне бакал в черчки шелчек. Руса, я се сетам за кого ти го грочат чревата. И мой са китка е готва. Е, пових са сърма, да но да ми се падне тързия, все сърмини е сукмари да нося. Слава, ти на тързия си фърлила мерак. Ам дано ти се падне, Слава, та вруда на курдисна. Дано ми се падне, дано. Врю, шеши, сърми ми сукмане. Врю да сте камътни и врю да сте поги изгене. Дано. Дано. Ам че че злата се бави? Оди ли се бави? Тя ще войня, да се знае. Ми сме готва. Иде, иде, на. Добър ден, сине! Добър ден, Вячеслава! Добър ден! Готви ли ви са китките? Готви ли са китките? Ага ви са готви китките? Шино, Доно, ще зомите сега отвътре един бакор и ще идите на Третьяковска на вода да наточите вода. Оти и гая там идите, нема да думате. Ще мълчите, оче си припадите късметът. И вей това ще мълчите. Сега си не, ще турим баклана се тува до трендафилъс, ама дайте първо китките да туриме. Давайте сега китките да ги туриме в бакларъс и сега вече ще го турим по трендафилъс да спи. Ено, ено, свети ено, сбирай снопе по хармане, сбирай овце по кошери, сбирай моми по попреки, по попреки, по женилки. Дай, Слава, и твоята китка, врут китки се сега ги мушнаха и тува и ще ги турам по трендафилъс. Па ти, Жеко, иди ми донеси един червен мисай, да покрием бакларъс. Я катанец носам. Хубаво, чичо. Злато ще ти донеса.
Тук си... Тук си е бакарас. Шино! Оплаших се. Има ли някакво барено, Мария? Тува си е, Майо, тува си е. Ами не цяла нощ го чувам, то да носи я тува. Добре, че си я тува. О, добре, че си тука. Добро утро. Добро утро. Слабо съм спала, сая нощ. Троскав съм, ама бе. Страх да дойда да видя си, види си бакора. Тува си, тува си. Ама да ида да рукам чича Злата, да дойда да нарича китки се. Не мой, Доно. Тя си знае женана. Ей, сега ще дойдат, брут. Ей, ги те вървят. Добро утро. Добро утро. Тук ли си е бакора? Тука си. Бара ли е някой? Добро утро. Добро утро. Ние с майка сме гладали. Че бакора пука ми са душицата, какво авка сме, че ми са падна. Хубав някакъв ще са падна. Ще дано, дано. Чича Злата са баби, баби. А, е, та върни, та. Иде, чича Злата. Добро утро, сине. Добро утро. Добро утро. Добро утро. Как спахте са вечер? Хубаво, дуало. Сега, ела те това вручо коло мене и да наричаме китки се да видиме какви късмете ще ви са паднат. Да но да е на каквото вие си галите. Ето си. Ох си, барано е. Що сега ли е било? Ние с майка погледвахме. Цяло нощ го сме чували, чичо Злато. Ох си, какво на бар. Шино, а това е само за тебе. Че то късмет е с двете ноги е рипнал бакора. Скоро ще му се чуе песнята. Чието е сая китка, да зовна я се в дилно момче. Моята е. Благатичка. Благатичка ти. Чието е сая китка, да зовна учен челек. С перо да писва. На стол да сиди. Чието е сая китка, кеха яйца да стане. Порва на мандра да ходи с жълти клинове. Моята е, моята. Барем сирене ще ядеш. И урда. На всички ще ви давам, бе. Чието е сая китка, терзие да зоме. Ала Франка дрипи да шие и момски сукмаря. Та моята, падна ми се на късмет. Славо, че както ти рекахме, да се ни възгордеш, да го накарваш на врут да не шие ги с дило и да настяга. Каквото не, ти гали, Славо. На врют ще шие, врют да сте с хубаво ги с дило. Чието е сая китка, да зоме дикенджия, дикене да продава, пари да брои, на файтон да яха, кундри да носи. Мойса е, Мойса. Чага доведаме в магазина, да не режеш хубави басмици, да не даваш тафитки, да напочорпваш от време на време. Да, да, врюк ще въчорпя. Чието е сая китка, дюлгерин да зомя, големи кошти да сиди, на големи люди да изметева. Мойта е. А, хубав късмет се падна и на тебе. От ти се кагароваше много. Каквото ти галиш, Мия. Чието е сая китка, гайдажия да зоме, по попрелки да ходи и все да шенлива. Та е моята, то си ми е късмет. Ох, барем песни ще има и весел би. Сега китки се споршиха. Елате сега, етува, да сте живи, здрави, да сте шенливки и пейливки. И където идете, беракете здраве да носите, да цъпчите като яйнешки се китки, да сте червени като трендафилас. И шелва, Чичо Злато, чуте, Господи! Чичо Злато, дай да ти полюбя рока, че оти на мене най-хубав късмет извади, да си жива и здрава, все да наричаш китки, хубави късмети да извадаш, та наврут моми се сорце да правиш. Да, бе, чута, Господ, сине, чута, Господ. Врум, каквото ви нареках, то все гама срочните да ме славите. Айде сега, ялате и това да се умиете лицето от бакварът. Господ здраве да ви дава. И сега оставите си китките
И займите да се пошановате, да попеете, да поиграете, да набачуете и юнаците да дойдат. Хубаво, сега ще попеем и ще поиграем, да но да чуят, да дойдат. Торнала ми е еница, торнала ми е еница. Този хубав български обичай е време да се разделим, приятели. Непременно гледайте фолклорна трапеза и следващата седмица, когато плануваме да женем. Приготвяйте сърповете и паламарките и ни очаквайте. Оставяме ви с финалната песен и танцовата композиция за днес, а от мен довиждане! Thank you.
Thank you.